Здравейте! Облачността над страната ще бъде значителна. И утре отново предстоят валежи. Минималните температури ще бъдат между 9 и 14 градуса. А в следобедните часове предстоят дъждове. Най-вече в югозападна България и на отделни места в североизточните райони. Вятърът ще бъде слаб в източна България до умерен. Максималните температури в страната ще бъдат предимно между 20 и 25 градуса. В София очакваме максимална до 20, в Пловдив 25 градуса, а във Варна 22. По нашето Черноморе облачността ще е често значителна. Към вечерта в отделни райони се очакват превалявания. Максималните температури ще бъдат между 22 и 25 градуса, близки до температурата на морската вода, а вълнението на морето ще се усили. Над планините също предстои облачно време. Очаква се следобедни валежи най-вече над масивите в югозападната част от страната. По високите върхове на Рила и Пирин ще превалява предимно сняг. На 1200 метра максималната температура ще бъде до 16 градуса, на 2000 метра около 8. В петък се очакват валежи. На отделни места над планините в югозападна България и в югоизточните райони те ще са временно интензивни. Възможни са и гръмотевици. В сутрешните часове в низините и в котловините видимостта ще бъде намалена. От събота до началото на следващата седмица предстои предимно слънчево време, а вероятността за валежи е малка. В такива дъждовни дни предпочитаме да си почиваме, докато лисиците се радват и на това време. Понякога използват дъждовното време за да ловят, но също така се забавляват докато вали. Преследват падащите листа, дъждовните капки и тичат през калта и локвите. Сега следва Цветанка Ризова и предаването Лице в лице. Останете с BTV.